Я да видим сега. Отворих се към повече идеи, почнах да общувам с момчета преди и се притеснявах много. Това го няма. Не съм сигурна, че ще продължа, но бих продължила да се занимавам с програмирането. В смисъл, хиперинтересното ми е. Добре. Мислиме как да накараме човечето да не му се забавя скоростта. То е по-скоро като да напишете изречение. Изглежда се едно пишете изречение, казвате просто на програмата какво да прави. Има си собствения синтаксис, не е като истински език, но е изключително близък и няма различни случайни числа и такива неща, които хората принципно са свикнали. Виждам страшно много ентусиазъм. Не е главно. Спри да ми цъкаш капсула. И учениците, които виждам сега, имат много по-голяма подготовка, много повече знания, отколкото аз, когато бях тук. Ма ти мога го дупликейтне с контрол. Браво, Мати. Тя Гери го направи. Браво, Гери. А Гери с какво ви помогна? Ами... Тя от време на време идва тук. Ами тя в случая тя намери начин да свържем менюто към подменютата. За да напишеш една програма, трябва да имаш определен вид мислене. Трябва да можеш да си структурираш отделните елементи и стъпки в програмата и след това да ги претвориш в кода. Така че не всеки е способен да напише код и не всеки е способен да напише добър код. Като начало програмист е една добре платена, но и трябва да се отдава на тази работа. Самият човек мисля, че губи доста голяма част от времето си пред компютъра, което не е здравословно, но от друга страна е много интересно да се работи в екип и да се занимаваме да се развива човечеството. Първото, което си иска е постоянството на български. Всеки ден поне по 3 или 4 часа минимум трябва да се отделят и трябва на човек да му е забавно да се занимава с това, да няма просто няма търпение да си прибере и да си довърши кода, който не успя да довърши и с нощи да го блуждае отвътре, че не е довършена тази задача. Трябва да имаш ясно изразена идея в главата какво искаш да кажеш на компютър да свърши. Цялата идея в това е, че ти го командваш, ти му казваш какво искаш той да го направи. Аз в 7-ми клас не знаех с какво искам да се занимавам. Просто понеже нашите се занимават с... Изпълнявам баща ми, аз децата обожавам да се състезавам с всичко. И понеже той се занимава с програмиране и реших, че трябва и с това да се състезавам с него. Те нашите са завършили техническия, така че и те са в тази сфера общо взето. Моите изобщо не са в тази сфера, обаче много се зарадваха като разбраха. Лично аз още като ученик видях това като нещо много мотивиращо, това, че ученици завършили това и се връщат тук, за да дадат лекция, да дадат знания и насоки на младите хора. Това какво е? За книга. Това, което те правят, не е нещо тривиално. Те реално се опитват за 48 часа да започнат и да изградат някакъв софтуер, което само по себе си е истинско предизвикателство. Да имаме. Change, виждаш ли change? Дай контрол Z. Не съжалявам, че съм влезнала в ТОЕС и ако ще повтарям пак живота си, пак бих влезнала тук. Ще повтаряш много. Гергана Пейкова.